Щом си попаднал точно на това видео, то знай, че няма случайности. Вселената те е довела тук, защото знае, че вътре в теб има въпрос, има търсене, има желание за промяна. Може би чакаш знак, може би усещаш, че животът ти е в застой. Може би имаш мечта, която отлагаш. Или пък сърцето ти копнее за нещо повече. Тогава ме чуй добре. Това е твоят знак. Спри да чакаш външно потвърждение. Спри да търсиш одобрение от хората, които дори не живеят твоя живот. Всичко, което ти трябва, вече е вътре в теб. Стига извинения, стига отлагане. Всичко, което чакаш, вече чака теб. Ти си творецът на своята реалност. Енергията, с която се събуждаш сутрин, начинът, по който говориш със себе си, решенията, които взимаш, всичко това оформя бъдещето ти. Колко пъти си се съмнявал в себе си, колко пъти си чакал подходящия момент, колко пъти си казвал: един ден ще го направя или утре ще започна. Позволи ми да ти кажа, че един ден не е в календара, а това утре сякаш никога не идва. Извода е, че ако чакаш перфектния момент, той никога няма да дойде. И ако чакаш да се почувстваш напълно готов, то ще чакаш вечно. Днес искам да повярваш, че Вселената ти дава всичко, което ти е нужно, но ти си този, който трябва да направи първата крачка. Помисли си за момент. Всичко, което имаш сега, е резултат от твоите избори, от твоите действия и от твоите мисли и убеждения. Ако досега си се съмнявал в себе си, то днес можеш да избереш да си повярваш. Ако си стоял в сянка, можеш да излезеш на светло. Светът не те ограничава. Ти сам си създаваш граници. Ти сам ограничаваш възможностите си или пък вярваш в тях и ги използваш. Каква реалност искаш да създадеш днес? Говори със себе си. Обсъди плана си. Помисли за това как виждаш живота си. Какъв искаш да бъде той. Например, ако искаш да създадеш свой бизнес, но си казваш: нямам достатъчно знания, не знам откъде да започна, ще започна, когато се чувствам по-уверен. Истината е, че увереността идва с действието, а не преди него. Знанията също се трупат чрез действие. На теория можеш да знаеш много добре нещата, но практиката е нещо съвсем различно. И да, добре е да си запознат с теорията, но докато не практикуваш, няма как да се научиш. Замисли се колко хора са започнали бизнеса си без да знаят всичко. Колко успели личности са правили грешки, но не са се отказали. Всички започват без да знаят целият път. А тези, които чакат, чакат вечно, освен ако не променят нещо. Нека ти дам примери с ситуация от моя живот. Аз и майка ми имаме бизнес, като в началото посоката беше различна. Постепенно започнахме да виждаме какво работи за нас, какво не работи за нас и в момента сменяме посоката си. Истината е, че ако все още не бяхме започнали, ние нямаше да имаме тези отговори и нямаше да знаем, че първоначалната ни идея няма да ни носи доходи. Тоест, ако просто бяхме отложили, все още нямаше да имаме тези ценни отговори, нямаше да сме толкова напред в действията си. Щяхме тепърва да тръгваме по този път. И да, пътя ни не е лесен, но си е нашия път към нашите цели. Всеки един ден ти дава избор да продължиш по същия начин или да направиш нещо различно. И ето ги фактите. Ако не харесваш място, на което си, това означава, че старите ти избори са те довели до тук. И ако искаш различен живот, ще трябва да правиш различни избори. И все пак промяната не изисква само различни избори, а и осъзнатост, смелост и действие.
Не е достатъчно просто да искаш различен живот. Трябва да бъдеш готов да излезеш от зоната си на комфорт, да приемеш неизвестността и да се ангажираш с процеса на промяна. Като човек, който работи много, с времето виждам все по-ясно, че не е достатъчно просто да действаме. Не е достатъчно просто да ангажираме себе си в най-различни процеси. Ние трябва да действаме умно, да преценим как да структурираме действията си, така че да използваме времето си пълноценно и да получим резултата, който търсим. Ако просто действаме и повтаряме един и същи сценарий, който не работи добре за нас, няма как нещата да проработят. Няма как резултата да се промени. Да, с постоянство нещата се случват, но когато постоянството ни е изразено в едно и също действие, което не работи, тогава постоянството ни губи своя смисъл. Така че нека действаме, но нека действаме умно. Нека помислим кое как работи за нас и да инвестираме енергията си в неща, които са ни истински полезни. Създадох този канал точно заради това, защото искам да ви давам нещо полезно. И ако намирате съдържанието ми за такова, можете да станете част от това безопасно място, като се абонирате за канала и натиснете камбанката. Тя ви дава предимството да получавате известия, когато кача ново видео. Така няма да изпуснете ново полезно съдържание от мен. Старите ти навици и страхове често те дърпат назад. Но истинският напредък идва, когато започнеш да действаш въпреки тях. Малките последователни стъпки в нова посока могат да те доведат до големи трансформации. Независимо дали всяка стъпка е правилна или има погрешни. Всяка една стъпка ни носи полезна информация. Полезна информация, която ни учи как да бъдем по-добри в бъдеще. Важното е да не чакаш подходящия момент, а да създадеш този момент сам. Знаеш ли кое е най-голямото препятствие пред мечтите ти? Не липсата на късмет, а страхът. Но сега ме чуй добре. Страхът не е враг. Той е знак. Той е компас, който сочи към растеж. Ако се страхуваш от нещо, това означава, че то има значение за теб, че е стъпка напред, че е извън зоната ти на комфорт. А къде се случва магията? Именно там, извън зоната на комфорт. Защото тя е създадена единствено от страхове и ограничения. Но я наричаме комфортна зона. Не казвам да игнорираш страха. Казвам ти да го разпознаеш, да му благодариш и да продължиш напред, въпреки него. Защото всички ние изпитваме страх. Но част от нас действат въпреки това, а други оставят страха да ги спре. Страхът е като врата. Ако никога не я отвориш, ще останеш в същата стая завинаги. Но ако събереш кураж и отвориш вратата, можеш да откриеш чисто нов свят, който дори не си подозирал, че съществува. Истинският въпрос не е как да се отървеш от страха, а дали ще му позволиш да решава вместо теб. Защото страхът винаги ще го има. Ти ще го чуваш. Но тук идва избора дали да го слушаш или да избереш да действаш по своя начин. И сега е време да си зададеш един важен въпрос. Какво би направил, ако знаеше, че няма как да се провалиш? Отговорът, който ще си дадеш, е отговор към какво да се насочиш. А сега друг въпрос. Ако не направиш тази крачка, какъв ще бъде животът ти след 1 година? А след 5? Може би пак ще си на същото място, на което си днес. Това ли искаш? Не се страхувай да правиш грешки. Не се страхувай да вървиш по собствения си път. Ти не си тук, за да се вписваш. Ти си тук, за да бъдеш най-добрата версия на себе си, без извинения. Това е твоят знак. Знак да започнеш. Знак да спреш, да се съмняваш в себе си. Знак да направиш първата крачка. Ще го приемеш ли или ще продължиш да чакаш? Защото истината е една. Животът не чака.
Той се случва сега. Ако се нуждаеше от знак, то това е той. Изпрати го на приятел, който има нужда да го чуе. Нека си даваме подкрепа и си показваме любов един на друг. Говорили сме си и на други интересни теми, които можеш да откриеш в канала ми. Не забравяй, че света се нуждае от твоята прекрасна енергия. Благодаря ти, че беше тук. И ако искаш повече от съдържанието ми, можеш да се абонираш за канала, както и да откриеш останалите ми социални мрежи, които са както тук на екрана, така и долу в описанието. Прегръдки и до скоро! Чао!